Добър ден на всички любители на бокса! Днеска ще покажем с моята боксова партньорка Дара. Едно от най-важните неща е, когато ни посегнат с права лява, какво да направим в обратен случай. Най-често срещано, като се посегнат с права лява, е да върнем нашата права лява. И показваме първия път. Пам-пам. И нея, и тя, хоп-хоп, и ти сега. Дай, хоп-хоп, и аз, хоп-хоп, хоп-хоп. Това е базовото, налява връщаме лява-права. Но сега ще покажем повече разновидности, какво да правим разликата с права-лява и да може да правим контраудари. Едно от нещата е, когато идва права-лява, да я бутнем настрани и да удариме с круше, или да я бутнем настрани, да удариме лява-права, или да я бутнем лявата и да удариме апъркат. Няма никакво значение какво е. Просто трябва да знаете, че първото е, когато така нареченото пери, ръката се удря и след това удрям. Показваме, аз сега давам. Хоп, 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 ударя хубаво, хоп, хоп. Това е едно от нещата. И отиваме на другата страна. Когато ти пускат лява-права, избиваме с другата, с лявата ръка и удряме десна круше. И се получава така. Хоп, хоп, хоп. Показваме бързо. Па, па, па. Па, па, па. И сега аз. Па, па, па. Па, па, па. Това е другия начин, по който контраударяме при лява-права. И сега показваме един от другите начини, когато пуска тя лява, аз бия лява отдолу, десна отгоре. И показваме хоп, хоп. Или може с стъпка хоп, хоп. И айде ти. И пак с стъпка. И този е другият случай, който може да направим. Един от най-обикновено срещаните също е така наречения, на английски му казват скрушат. Ние ще го наричаме тербушон. Е, когато ти пуснат лява, правиш отклон навътре и пускаш ръката тук. Айде да го покажем. Па! И за тебе. Айде. И пак. Трябва да разберете, че този удар от тук не е нито ляв-прав, нито апъркат, нито е круше. И другата страна е, когато идва левия прав, правим отклон на външната страна на нашия противник и удряме отгоре с дясната. И се получава така. Хоп-па! И за тебе. Хоп-па! И пак. Хоп-па! Това е другия вид контраудар при лява-права. И сега ще покажем един от най-известно често известния удар при контрата, когато лявата идва, отбиваме и продължава същата дясна ръка. И се получава. Хоп-па! И сега ти. И пак. Трябва да запомните нещо съвсем лекичко. Па-па! Не трябва да посягате много, когато да се получава перито много силно. И ще покажем още едно. Това е когато лявата идва, дърпаме назад и връщаме десна права. И се получава хоп-хоп. И пак хоп-хоп. Сега при тебе. Хоп-хоп. Хоп-хоп. И това беше последният контраудар. Значи, колко показахме? Показахме най-обикновения лев на лев-прав връщаме. Показахме с пери на ръката, връщане с лявата ръка, показахме пери с лява ръка, десен долу, круше горе, показахме с вътрешен отклон, показахме с външен отклон, показахме с дърпане назад и показахме едно от нещата е, когато пуска лява, е лява обратно и десна отгоре. Това са едни от най-често използваните, хубаво да ги заучите, заучете ги без партньор, учете ги с партньор, учете ги с на крушата и така ще се получи. Тренирайте редовно и всичко ще стане. Чао! Приятен ден!